Е, най-добре, ако си имате някакви въпроси, да ме попитате, така ще е най-добре. Какво да си говорим? Два месеца без футбола, тежини на всеки, явно и на футболистите. Имахме си сега това от началото, две седмици на групи, евентуално някакви тренировките, които не са достатъчни. И още тази седмица се надяваме да малко да наваксаме просто колкото можем. Утре ще имаме контрола срещу Ботев Пловдив, там ще видим какво е състояние на отбора и това е общо взето, нали, това, което сега и ние сами знаем. Ако си имате някакви въпроси, заповедайте. Заповядайте, един пари, представите си да си напомните кой. Да, да, Еми, по принцип да, два месеца без работа и с този вирус, нали, постоянно си мислиме за семействата, за колегите и за всички останалите да е всичко наред. Така, много тежки два месеца, али всичко има в живота, ще си преминем и този вирус и се надявам, нали, да спре колкото е възможно по-бързо и вече да се връщаме на нормалния живот. Какво е състоянието на един обячки? Знаем, че той беше има с COVID. Той е без симптоми. Той просто се чувства добре и всичко е наред с него. Чакаме си да си мине само този период, който е задължителен и той вече ще се започне да се тренира с нас. Малко по-гласно, маска. Да, да. Одобрявате ли единствено начина, по който шампионата? Смисъл? Левата фаза само с един матч, това по метра може да отстъпи своя. Аз какъв съм да си одобрявам или да не одобрявам? Окей, два мача в предната част на първенство и пет мача в плейофите. Това е решението на хората, които управляват българския футбол. Просто трябва да си спазваме всичко това нещо. Продължаваме, ще се борим, ще се опитваме да направим колкото е възможно по резултати и това е проблем. Ти ми кажеш сега. Чух от теб, значи... Чувствате ли свое оправдание от гледна точка на това, че Славия се намираше в супер форма преди прекъсването в първенството, а сега реално започвате от начало? Трябва да си верим в себе, ще се продължим по същия начин. Как и почнахме втория полусезон, така да се надявам, нали, да, за сигурно няма да е толкова качествено и на този ниво, ал се надявам, нали, как и на нас, така и на другите отбори, всичките влизаме в този шампионат сега без подготовка, без тренировки, така да... Трябва само да си повервам и си надявам, ще си направим това, което ние искаме. Видяхте в Сърбия, може ли да кажете там каква беше ситуацията с вируса и съответно местните процедирате? Там ще започва по-рано първенство, там на края на мая, 20, даже на края на тази седмица започва петък първите мачови. Така да, там беше малко така по-ригорозно, по-стегнато. Карантина, аз там бях 4 седмици в карантина. Имаше си тия полицейски часове от 5 след обед до 5 сутринта. Всеки един ден, даже през уикенд беше колко най-дълъг карантина без излизането някъде. 3-4 дена така беше, аз мисля. Така да беше така малко по-стегнато отколкото тук. Никой не знае в какава форма се намира, нито един отбор, сега в момента. Просто, нали, това ни се първия път случва в кариерите, така да не знаем ние сами какво ще си представляваме на терена. Казвам, значи, важно е само да си имаме характер, да си повярваме в това, което работихме през тия три седмици. Начало на първенство и
се надяваме, нали, ще трябва малко и късмет и всичко останало, което, нали, трябва в футбола. И това е начинът, по който трябва да си мислим. Няма друг начин. Имаше един ваш футболист с положителна проба за коронавирус. Един обидачки, какво е неговото състояние? Ли... Преди малко си говорихме точно за него. Вие явно не бяхте тук, да, няма нищо. Той е нормално. Значи, той е без симптоми. Сега само трябва да се мине този период. Не знаем колко дена точно. И ще започне тренировките. Опасявате ли се от контузии? Еми, за сигурно, да, ще е опасно за футболистите. Трябва да са много умни на терена. Това ще си говорим по този въпрос. Във всеки мач, всяка една тренировка. Просто, кога си почувстват нещо, веднага да се обаждат и да си правиме смени и така нататък тренировките, да ги изкараме тренировките и да ги предпазиме. Имаше си пак такъв въпрос, едно и също, значи чувам го от вас, значи просто... Добре, ако може да се лекцията, какви са интересите на Славия, на интересите на Тотик, съответно... Сега в момента не си мислим за селекция, имаме си още 7 мача, 7 мача да се изиграем в този първенство и в... По време в тия мачове малко ще си поговориме, зависи, разбира се, всичко и от това, кой ще си остава тук, кой ще си отива евентуално продажби. За сега положението е така, да, така се разбрах с президента, всички хора, които са на лице сега, в момента, няма да говорим по този въпрос, кога си приключиме с този предство, вече ще си поговорим. Те са издължени долу и всички до края на знаки. С риск, ако някои колегите преди тази за въпроса, преди да сме пристигнали, каква цел поставяте на отбора за ставащите срещи? Царско село. Първия матч, който ни чека в първенство, мислиме за него, готвиме си за него и се надяваме да го спечелим. А че ще го класираме? Всичко зависи от следващия матч. Царско село с нов тренер Лозов е... Добър треньор, добър човек, аз поне колко го познавам, добър специалист. Няма да е лесен матч. Няма да има лесни матчове изобщо. Нямаше ги ни до сега. Всеки е матч е тежък, труден, просто трябва да излизаме на терена, да се раздаваме на 100% и има ли сили малко повече, а има ги винаги, така това е начинът, по който се печелят матчове.